Това е Радио София и предаването Ритъма на столицата. Както вече ви казах, тук при нас е доктор Светла Николова, председател на Сдружение Агролинк, с която ще разговаряме за това ще има ли последствия и какви от въвеждането на новия европейски регламент за ново поколение ГМО растения или така наречените нови геномни техники. Какви са вашите очаквания за предстоящото обсъждане утре? И в крайна сметка, по време на тази кръгла маса, която вие организирахте, стигна ли се до някаква обща българска позиция по този въпрос или такава все още няма? По принцип 97% от българите се противопоставят на генетично модифицираните организми, независимо дали са нови или стари. Нека да кажа защо Европейската комисия отделя като категория 1 тези растения, които са получени чрез техниките CRISPR и други техники за нови геномни техники. Между другото, края на декември те дори вече не се наричат нови геномни техники, а прецизни. Първо не са прецизни, това го признават самите генетици, защото никой не може да изреже един ген точно този ген в неговите размери. Винаги може да бъде по-малко или повече. Също не са отчетени мненията на това обсъждане, за което се говори, не са отчетени мненията на всички учени, не само това, те са пренебрегнати, защото зад този регламент всъщност стои лобито, което не се задоволява с това, че Европа остана един оазис, където не се отглеждат генетично модифицирани организми. Не могат да бъдат еквивалентни и да бъдат отделени от досегашните ГМО, новите геномни техники, защото промяната в гена е промяна в генома. Промяната в генома означава модифициран организъм. Независимо с каква техника, няма пренасене на ген от чужд вид на друг, но изрязването, преместването, пренареждането на гените в генома е промяна в генома и е модифициран организъм. Така че абсолютно е ненаучно обосновано въобще целият регламент, защото целта и основата на този регламент е да се освободят, да се да не бъдат подлагани на оценка на риска, да не бъдат подлагани на проверка и да не бъдат етикетирани всички семена, растения, които се произвеждат лабораторно за сега от техниките на новите геномни техники. Това ли е най-голямото ви опасение? Всъщност това, че регламентът предвижда да отпадне регулацията, контрола и етикетирането. Да. Отпадането на регулацията, контрола, оценките на риска, защото еквивалентността означава, нали, те определят някакви 20 нуклеотида и това било еквивалентно. Нека да обясням по малко по-разбираем начин. Нека да разгледаме пшеницата, лимеца, дивия лимец, който е съществувал преди Христа, още 3-4 хиляди години и да се развива в сегашната хлебна пшеница, която човечеството използва, са били необходими хиляди години и случайни, мутации, но във времето на тези хиляди години тези мутации са били предизвикани от климатичните условия, дали са в една страна и те се адаптирали всъщност. Докато това, което сега ни се предлага, независимо нови ГМО или стари, е революция. В природата всичко е взаимосвързано. Когато се промени един ген, до сега имах дискусия с един учен, той казва, ние изваждаме една буквичка, но тази буквичка е отговорна за какво ще се случи след това. Ето, например, една дума, вълна и вълна, дори не променяме и буквичката, а ударението
Смисълът е коренно различен. Не може, когато се извади един ген и да казваме, че е еквивалентно, че е същото. Коренно различно е. И никой не отчита, не може, не е научно. Френската агенция ANSES точно това каза, че не е абсолютно научно, дори биологически основано, да се броят само броя, вида и размера на промените, на модификациите. А какъв е ефекта? Когато се промени един ген, например, в така прословутия домат габа, където е предвиден, че ще намали кръвното налягане, когато се промени ген в този домат, който синтезира гама-аминомаслена киселина. Но също този ген отговаря и за устойчивостта, съпротивата на домата срещу болести и неприятели. И какъв ще бъде ефекта? Едно слабо растение. И какъв ще бъде резултата? Още повече използване на препарати, което никой досега, защото това са 12 години и те дори не са готови на лабораторно ниво, за да бъдат предлагани на пазара. И изведнъж не ги въвеждат в регламент. Моля, свършете си учените работата в лабораториите и когато сте готови. То дори и с старите ГМО бяха давани обещания, че ще се намалят пестицидите, хербицидите и всичките химикали. Нищо не се случи от това. Че ще се адаптират към промените в климата. Нищо не се случва от това. Предлагам ви сега да направим една кратка пауза на нашия разговор. Ще чуем песен, след което ще продължим. Това е Радио София и в предаването Ритъма на столицата продължава нашия разговор с доктор Светла Николова, председател на Сдружение Агролинк, с която разговаряме за новия регламент и последствията от него, от въвеждането на този нов регламент, европейски, за ново поколение ГМО растения или така наречените нови геномни техники. Доктор Николова, какви ще са последиците за България конкретно, ако този нов регламент бъде приет? Чуха се дори изказвания и опасения, че едва ли не с въвеждането на този регламент ще си затрием генофонда от нашите хубави сортове, директни сортове, тъй като това ще бъдат замърсени с генетичен материал сортове. Да, заплахата е много реална. Ето един факт. Тези нови центрове, които се занимават с ГМО, това са модерни институти с модерно оборудване, получено директно от Европейския съюз, докато нашите институти, които са опитни станции към Селскостопанска академия, бедстват. Който и да е от всичките тези институти, те са в занемарено състояние, защото парите не се дават за развитието на българската земеделска наука, която е от повече 140 години, а за развитието на чужди. Как трябва да се промени този регламент, така че според вас да не крие тези опасности, за които говорите? Този регламент въобще не е необходим. Ако премахнат или включат тези категория 1 към категория 2, т.е. да подлежат на проверки, оценки на риска, етикетиране и така нататък, те ще загубят интерес към това. Лобито, което стои всъщност зад този регламент. Какви тогава са вашите очаквания? Да отпадне дерегулирането. Отпадне ли, то всъщност ние имаме директива в Европейския съюз и тя работи. Специално за освобождаване в околната среда от култивирането на растенията. Защо е необходим този регламент? Той е очевидно и ясно. Самия факт, че обикновено един регламент се работи за 3 години, има обществено обсъждане в отделните страни членки, а сега изведнъж беше обществено обсъждане в нито една страна членка и с инструкции от Европейския съюз сутринта до края на деня всяка страна да си представи позицията, много спешно, и тази позиция специално в България не се представи. Дори в Народното събрание не знаех каква ще бъде позицията на Министерството на земеделието, което беше в съвета на 11 декември. Не може да се обсъжда. И вместо 3 години, което е нормалната процедура за един регламент, те не го
искаха за 6 месеца. Не се им се получи. В крайна сметка, той и сега се обсъжда този регламент. Той не е влязъл в сила, не е минало гласуването. В тази гледна точка, какви са вашите очаквания? Ще бъде ли променен? Ще има ли още такива дискусии, обществени обсъждания, за които говорите? Ние се надяваме да тези страни, които категорично се противопоставиха, като Австрия, Полша, Румъния, Хърватия, Словения, Словакия, да поддържат тази позиция. Не само това, а страни, които бяха за този регламент, да преминат към страните, които са поне въздържали се. Защото те това целят с тази бърза процедура. Хората да не научат. Затова и малко са медиите като вашата, които дават гласности на двете страни, защото има табу, има ограничения за хората да изразят своето мнение. А какви са последици? Дори да не говорим за това, че са абсолютно несъвместими ГМО и другите, конвенционалното и биологичното земеделие. ГМО замърсява необратимо. Дори не е само както ДДТ, което след 100 години все още има разпадни продукти. При ГМО няма никакви години. Необратимо е замърсяването. И никой досега, след 20 години ГМО, не е направил практики, стандарти и правила, как могат съвместно да съществуват тези. Имам конкретни примери, какво се е случило в други страни, в Индия, Бразилия, Аржентина, където са замърсени. На финала сме на нашия разговор. Да бъде създаден публичен регистър за земеделските производители, които не работят с ГМО сортове, за да са информирани потребителите в последствие какво консумират. Всъщност за това настояха земеделски организации, ако регламентът бъде приет. Един такъв регистър ще бъде ли, така да се каже, успокоение и за потребителите, и за производителите? Кой потребител, когато влезе в магазина, си проверява по телефона или където иде, дали това семе от този домат, който купува, е в регистъра на еди-кой си сайт, на еди-кой си министерство. Това е абсурдно. Това е не работещо, категорично не работещо. А това, което регламента предлага, е да бъдат етикетирани само семената. После има растение, после има преработка. Става брашно, примерно, ако е пшеница. И този регистър е само до семето. После никой нищо няма да знае. И последен въпрос, ако все пак Европа каже да, този регламент от кога ще влезе в сила и ще започне да действа? Предполагам, има някакъв преходен период, така да се каже. А това, което те предлагат, е след като влезе в сила да има 5 години, в които да се прави оценка. Въпросът, който беше зададен на кръглата маса е, ако се случи нещо, ако има потърпевши, кой носи отговорност? Няма такъв. Никога. В нито един случай. Не само това, а тези, които, примерно, един биологичен производител е с замърсени площи, той трябва да първо да доказва, че е био, но той повече няма да бъде, защото е замърсен. И тук въобще не се спазва и нищо не е казано в регламента. Кой носи отговорност? За замърсителят плаща. Въобще не се говори. Добре, много ви благодаря за този разговор. Продължаваме да следим тази тема и как ще се развият нещата. Доктор на науките Светла Николова, председател на Сдружение AgriLink в студиото на Радио София. С нея разговаряхме за това какви ще бъдат последствията от въвеждането на европейски регламент за ново поколение ГМО, растения или така наречените нови геномни техники, за опасенията в тази посока и за това трябва ли и как да бъдат променени текстовете в този регламент.